Баскетболистите от Хебър продължават победния си ход в А-група на регион Юг на Българската баскетболна лига. Пред родна публика в спортна зала Иван Симеонов отбора са наложени от Академик Пловдив 2 с 97 на 63 точки. Отбора от Пазарджик имаше леко предимство в началото на матча, като след 10 минути игра водеше с 19 на 12. Ключова се оказа втората четвърт, до средата на която тима вкара 20 безответни точки и на почивката се откъсна с 53 на 27. Въпреки голямата разлика, баскетболистите на Димитър Чанков не допуснаха отпускане и след паузата, като преди заключителната четвърт, увеличиха аванса си за 82 на 43. До края играта бе сравнително равностойна, като на практика матча вече се доиграваше. Тотално доминирахме навсякъде, сега поглеждам статистика и борби, и асистенции. Вложихме се абсолютно всички момчета в матча. Най-хубавото беше, че последните няколко минути играха момчета само от школата на Пазарджик, заедно с нашия капитан, който също от Пазарджик, и това е най-хубавото нещо в тази среща. Трима завършиха с дабл-дабл за победителите. Над всички бе Христо Бръчков с 35 точки и 10 борби. Юлия Рабаджийски записа 21 точки и 10 борби, а с 18 точки и 12 борби приключи Николай Нинов. Яп меч, започнахме много лежерно. Не, започнахме сериозно мача. Можеше по-добре да започнем, но после се върнахме. Фанахме ритъми, тръгна мача в нашата посока, както искахме. Следващата седмица Хебър приема отбора на Вихарайтус. Ние си гоним нашите цели. Следващата седмица сме отново тук с Вихарайтус. Надявам се влезни със същата агресия, по същия начин и да си вземем победата. Хебър отново ще играе в зала Иван Симеонов, като срещата ще започне в 16 часа.